Първо към актуалните новини. Ситуацията в планината Славянка се усложни тази нощ. Заради вятъра на още две места огънят от Гърция премина на българска територия. Антон Чавдаров следи ситуацията тази сутрин. Добро утро, здравей! Добро утро в подножието на планината Славянка, където да, вече разбрахте, че се усложнява обстановката. Каква е тя към момента, ще ни каже Пламен Поюков, директор на горското стопанство в Катунци, инженер Поюков. Защо се усложни и какво точно е усложненото? През нощта обстановката се усложни изключително много, тъй като от гръцка страна започна да духа силен вятър в нашата посока. За жалост успя да прехвърли на две места и защитното съоръжение, което ние бехме изградили и което е 15 метрова противопожарна просека. Това разшири фронта на пожара и на наша територия, увеличи неговия периметър. Затова сутринта рано в 5 часа оперативния щаб решихме да разположим сили по периферията и малко под нашата зона, така че да не го допуснем да прокопаем просеки, така че да не го допуснем пак да стане върхов пожар. За жалост започнаха и в нашото да гърмят мини в нашата територия. Това наложи да изтеглим всички хора по браздата. И в момента ситуацията е такава, че разполагаме жива сила само там, където сме сигурни, че няма мини, т.е. от 4-та пирамида, 94-та пирамида нагоре, и се опитваме да пресечем зоната, в която има само треви и храсти, да не прехвърли нататък посока Гоце Делчев. Помощ от въздуха се чака днес, доколко тя ще бъде ефективна според предварителните прогнози? При така стеклите се вече обстоятелства на доста места пожар. Да, но при всички положения тя ще ни бъде от полза. Проблема е съвсем друг. Проблема е, че те днес и утре дори на 100% да загасят пожара на нашата територия. Сутринта в 5 часа, когато обиколихме граничната ивица, се оказа, че на гръцка територия повсеместно навсякъде по цялата територия си гори. Колегите от Гърция снощи също дойдоха до тук, опитаха се да разпънат маркучи, да гасат от нашата територия към тяхната. За жалост и там гръмна мина и се прибраха и прекратиха наземната операциите. Така че за мен проблема е по-скоро след като си отидат самолетите, дали няма от гръцка територия да ни направят след няколко година пак на ново огнище. Огромен е проблема с тези мини. Не са в риск служителите горе, нали така? Мисли се за това непрекъснато. Да, да. Изтеглени са или работят само по безопасната зона или там, където е ивицата, която ние сме разширявали. Тоест там територията е абсолютно безопасна за тях. И само дъжд ли може да гарантира, и то хубав дъжд, пълно потушаване на пожара? Да, най-вероятно дъждът ще ни бъде най-много от полза и почти най-сигурната гаранция, че пожара ще бъде потушен. Тъй като, както казах и преди малко, проблема е, че трябва да се погаси пожара на гръцка територия. Не сте вие човекът, който трябва да каже, но Гърция мисли ли за по-мащабно гасене по въздуха? Предполагам, че работят и те по въпроса. Но така или иначе, вече сме 11 ден тук. Виждате, че не успяват да се справят на тяхна територия, горят над 15 000 декара. И толкова дни, въпреки че използват и хеликоптери, и самолети, нямат никакъв резултат до момента. Опасно за населени места в България, последно ви питам, има ли? Не, места, за нашите населени места опасност няма, тъй като ние сме планирали дори да прехвърли в нашата територия достатъчно зони, в които можем да пресечем пожара. Има предвид асфалтови пътища или пък пътища с трайни настилки и била и дерета, които сме ги огледали. И евентуално да можем да направим така, че огънят по никакъв начин да не застраши хората. Добре, благодаря ви, инженер Поюков. Разбрахте каква е ситуацията. Усложнена, сериозно усложнена тя. Вече гърмят мини и от българска страна, което неимоверно затруднява процеса по гасене, тъй като хората първо за тях трябва да се мисли, за да се намират в безопасност. Ще продължим да ви държим информирани от подножието на планината Славянка. Много ти благодаря.